Здравейте, приятели! Днес имам удоволствието да бъда гост в една къща, която е направена изцяло от естествени материали, в частност сламени панели. И до мен е авторът на тази къща, архитект Веселин Веселинов, който ще ни разясни малко повече за самата къща и за строителството от естествени материали. Но първо, ако можеш да се представиш на нашите зрители. Здравейте, приятели! Здравей, Марио! Радвам се, че заедно ще говорим на тема екологичното строителство в съвременния му план. Както спомена, казвам се Веселин Веселинов, архитект съм по образование и специализация. Запалих се по темата за енергийна ефективност и пасивни сгради през 2008 година като студент и участник в международен студентски конкурс, който имах щастието да спечеля, както в България, така и в чужбина да спечеля една от големите награди. Впоследствие задълбочих този интерес, включително и в този студентски конкурс, като ментор, организатор, жури. След като завърших архитектурното си образование, ми липсваше нещо и разбрах, че това всъщност е насоката за естествени материали. Материали, които са напълно природни, екологични, здравословни, носят допълнителен комфорт в сградата, може да бъдат изключително нискобюджетни. И задълбочих малко повече в тази посока, чрез обучения, изследване, проекти. Като 2015 заминах на една специализация в Германия на тема енергийно ефективна архитектура, пасивна архитектура от естествени материали, където се обучавах и практикувах близо година и половина. 2015 се сертифицирах към Немския институт за пасивни сгради като сертифициран дизайнер на пасивни къщи. Доста години натрупах опити с Project Management като основател на един стартъп, който доста се разрасна за 10 години. И последните години съм се фокусирал да бъда полезен именно в сферата за енергоефективна екологична архитектура, основавайки свой собствен проект Nature Texture, природа и архитектура в хармония и баланс. Супер! Добре, бих искал да те питам няколко неща относно материалите, които се използват в един такъв вид строителство. Да разясним на нашите зрители малко повече за гринените мазилки, за материалите, които също може да се ползват в такъв вид строителство. И бих започнал с гринената мазилка, защото тя е нещо доста интересно. Много хора в днешно време приемат единствено, че грината става за гръмци и знаят, че се прави кирпич от нея, тухлички, но малко хора знаят за нейните позитиви и това, че тя може да се сложи на стена, на таван. И бих искал да те питам как глинената мазилка допринася за здравословен микроклимат в дома ни? Глината като цяло има доста свойства, набор от свойства. Да кажем, тя акумулира топлина, абсорбира влага, тя има термална маса, тя е топло- и шумоизолатор и всички тези компоненти всъщност подпомагат човешкия здравословен и комфортен микроклимат. Една глинена мазилка по естествен начин регулира температурата и влажността в помещението, допринасяйки за един микроклимат с оптимални характеристики, жизнени характеристики, около 20 градуса температура на въздуха, разбира се, при добра изолация на сградата и около 50% влажност на въздуха в помещенията. Глината работи на денонощен, на сезонен принцип. Например, зимния сезон тя акумулира съответно топлина, дали ще от топлинен източник или също и от слънцето. Ако се използва за пот и за стени, разбира се, имам предвид, и слънцето я огрява. И съответно тя започва да отдава тази топлина допълнително, да кажем, когато няма, ако говорим за слънчева архитектура, вечер, когато няма слънце, глината започва да отдава тази топлина, която е акумулирала. На същия принцип глината акумулира също и хлад през летния сезон, регулира влажността. Ние знаем в годишните цикли на една сграда, например летния сезон, имаме по-сух въздух. Съответно глината добавя една допълнителна влажност, защото тя вече е абсорбирала голямо количество влага
И съответно, отдавайки тази влажност, както и в момента сме в летен сезон в тази къща, която съм проектирал за моят приятел Фахрадин Фахрадинов, и той е така любезен да му гостуваме днес с теб. Виждаш колко добре се чувства човек, защото имаме по-висока влажност, по-оптимална температура и комфорта, разбира се, и здравето на човек са много по-добри. Добре, благодаря. Също така искам да те питам, когато говорим за гриене на мазилка, виждаме тук, че казва, че гриене на мазилка обаче е бял цвят. И някои хора казват, това не е гриене на мазилка, това е вар или латекс или нещо подобно. Гриените мазилки в днешно време може ли да се оцветяват и да не е онази грина, която сме виждали, нали? Да, всъщност тук има едно помещение, ние го видяхме с тебе с традиционен цвят на глина, което също е хубаво. Как се работи с глина, ти самия знаеш, но и за зрителите да повторим, тя се полага на слоя. Започваме от груб слой към фин слой. Обикновено са 2 или 3 слоя, да кажем около 5 см дебелина. Като след финния слой може да положим и цветна глинена боя, която, разбира се, чрез пигментиране може да добие всякакъв цвят. Тя е изцяло естествен... Изцяло естествен материал, да. Като, разбира се, може да полагаме и други финишни слоеве. Може да полагаме вар също като естествен материал или други комбинации на различни естествени материали. Супер, добре. Има ли някаква специфика за полагането на грината? Примерно, ако аз реша и не съм майстор, мазач и резидач и реша, че искам аз да си положа грина на стената сред кратко обучение от човек, който се е занимавал с това нещо, възможно ли е обикновен човек да си направи стените с гринената мазилка? Да, естествено, това е много хубав въпрос. Самите естествени материали позволяват възможност за така нареченото самостроителство, направи си сам, do it yourself. Да. Това включително важи и за глината. Дори деца може да работят с глина. Ние сме инициирали съвместно с мои колеги, сме правили проекти с деца обучителни. С глина се работи много лесно и приятно, дори има и здравословен ефект. Но да не се отклонявам от темата, с глината може да направиш пот, глинен пот, може да направиш мазилка за стена, също може да изпълниш и таван. Нали, само като мазилка, но има, разбира се, и други технологии с глинени валци и така нататък. И чрез кратко обучение, специализирано обучение, има в България колеги архитекти, които провеждат също такива курсове. Човек може да се обучи да си направи сам, разбира се, следвайки рецепта, следвайки принципите как се полага една техника, може и сам да работи с нея. Разбира се, има и специалисти, които работят в тази сфера и предлагат и услуги за хората, които нямат време и са заети. Де факто има вече в България хора, които произвеждат български гринени мазилки или внасят български чуждестранни гринени мазилки. Може да си поръчаш от тях, те идват, доставят ти и ти вече си избираш, нали, сам да си я поставяш или да дойде майстор, който да... Да, вече има избор. Човек може да си използва и материала от изкопа на сградата. Ако материалът е подходящ, може да си купи съответните материали също, може да ги положи сам, може да ги положи с фирма. Този проект всъщност го започнахме чисто като проектиране 2016-2017. 2018-2019 се сблъскахме с това кой как ще го изпълни. Но истината е, че в момента, няколко години по-късно, вече има, така да кажем, една по-организирана система от хора, които са активни в сферата и съответно всеки, който иска да си направи подобен екологичен дом, може да го реализира. Супер, добре. И преди малко каза нещо за соларната архитектура. Това е също една част, която е много интересна в екостроителството. Как може да спестяваме парички от соларни системи в един дом като този? Това е много хубав въпрос. И сигурен съм, че ги интересува и много хора, нали? Как да спестяваме парички, защото знаем, че вече тока и гъста всеки месец ги покачват. Поскъпват постоянно, да, постоянно. И това според мен ще е интересно на зрителите да разберат. Абсолютно, как може да. Соларната архитектура, тя всъщност използва слънчевата топлинна енергия за допълнително отопление на сградата именно през студените зимни месеци.
В интерес на истината това е както съвременна концепция за архитектура, така обаче и традиционна техника или технология, може да кажем. Давам ти пример. Нашите стари български възрожденски къщи, изобщо този тип архитектура в световен план, те също следват принципите на соларната архитектура. Какво имам предвид конкретно? Например, големите южни еркери, покривни стрехи, съответно отворени чердаци и така нататък, които позволяват зимното слънце да проникне, то е ниско слънце, зимното ниско слънце да проникне дълбоко вътре в сградата, с цел отопление, разбира се, докато лятното високо слънце така да падне в сградата, че прозорците и отворите на сградата да бъдат засенчени, отворени преди също и отворени пространства, и по този начин сградата да не прегрява през летния горещ сезон.